Welcome to Basic Bulgarian. Shopping phrases in Bulgarian. Отивам на пазар. Отивам на пазар. Къде е главната търговска зона? Къде е главната търговска зона? Искам да отида до търговския център. Искам да отида до търговския център. Може ли да ми помогнете? Може ли да ми помогнете? Само разглеждам. Само разглеждам. Харесва ми. Харесва ми. Не ми харесва. Не ми харесва. Ще го купя. Ще го купя. Кога затваряте? Кога затваряте? Имате ли? Имате ли? Колко струва това? Колко струва това? Това е твърде скъпо. Това е твърде скъпо. Може ли по-малко? Може ли по-малко? Искам да го пробвам. Искам да го пробвам. Има ли по-голям размер? Има ли по-голям размер? Има ли по-малък размер? Има ли по-малък размер? Има ли друг цвят? Има ли друг цвят? Приемате ли кредитна карта? Приемате ли кредитна карта? Мога ли да платя в брой? Мога ли да платя в брой? Има ли отстъпка за плащане в брой? Има ли отстъпка за плащане в брой? See you soon.